Скоро ми предстои пътуване до Хонг-Конг и Китай, така че хайде ми помогнете да избера туалета. Туалет номер 6 е тази тениска бяла, която ми е от Резървт, беше от момичешката колекция и много ми харесва, че има една боболечка отзад. А тази пола панталон ми е от едната ми леля, много е сладка, спомням си, че сигурно я носила преди около 30 години. Не мога да повярвам колко наистина страхотни и колко качествени бяха дрехите от едно време. Аз много обичам моите лели и баби да ми дават някакви техни дрехи, които после да нося. Чувствам се страхотно в тях. Това е туалет номер 7. Тази пола е копринена и баба ми едно време си е правила комплект по поръчка. Също така има и едно горнище, което е риза. Тя естествено не го носи от много отдавна. Се сними полата, така че да ми става. Винаги много съм я харесвала. Тя отново има плисета, много е красива, цветовете са просто прелесни. За съжаление нямам подходящо горнище за нея. Това просто беше единственото, което малко от малко пасва. Полата е твърде елегантна и някакси тениските не седят добре. Може би ще я взема с мен, за да й намеря някое копринено горнище, нещо по-красиво и което наистина да пасва добре, тъй като искам да си я нося. Кажете ми вашето мнение относно горнището и дали въобще си отива по този начин. На бекграунд се чува штракащата клавиатура на мъжът ми и аз реших да изигра един танц. Показвам ви цветовете отблизо, тъй като наистина е просто много красива. Така вече докъде стигнах, това мисля, че е туалет номер 8. Тази дълга пола е много тънка и много удобна. Цветовете са отново много красиви. Не ми харесва как се съчетава с късото горнище, някакси се чувствам доста гола и заради това ще я съчетая с тази тениска, отново с бубата, която ви показах, тъй като мисля, че е по-мъничка тениска. По-добре седи просто на по-дълга пола. По принцип не харесвам лилаво като цвят, но това лилаво е между синьо и лилаво и много ми харесва. Тази тениска на Tommy Hilfiger и тези къси панталонки си ги взимам с мен за евентуално casual аутфитче, с което бих могла да слезна до магазина, до 7-Eleven да си вземем нещо за пиене, за хапване. Панталонките бяха от Zara, от момичешката колекция, са много удобни. Между другото много ми харесва съчетанието на червено с бяло и тъмносиньо. Туалет номер 9 е тази бяла пола и тази черна тениска отново с буба на гърба, която е пък от момчешката колекция. Това съчетание е изключително удобно и със сигурност ще го взема с мен и ще го облека там. Ще пасне идеално както на сандали, така и на маратонки. Много добре се чувствам в него.